Здравейте, днес сме на ЕТИ в канала Smart Cookbook, сме на пазара. Ще си купим продукти за айвар и ако намерим хубава бамя. За айварът ще ни трябват червени чушки, капия, хубави, големи, месести и патладжан. И ще ви дам няколко кратки съвета за това как да избираме хубав патладжан. Нека да тръгваме сега. Доста богато разнообразие има от домати, чушки, всякакви неща. Ето, аз ще се спра на тази капия, на тези червени чушки. Български са, местен производител. Много хубави, лъскави, вижте, твърди, изтегнати, трябва да бъдат хубави, пресни. Ето, тези тук също са много хубави и месести. Бамята не се среща често на пазара, може би не я купуват хората или просто е по-скъпа. Половин килограм, ето тази турбичка взимам. Взехме бамята. Бамята я купих, защото ви бях показвала едно видео, в което приготвям славянски гювеч и моите домашни бурканчета с малка бамя. Проявихте интерес към тях, затова ще ви направя видео за тях. Бамята, както всяка година, е с страхотна цена на пазара, но консумираме я малко, вкусна е, полезна е, така че ще я вземем. И така, продължаваме към избирането на патладжаните. Когато ги избирате, трябва да бъдат гладки, лъскави и опънати, но в същото време да не бъдат твърди. Тоест, вътре да няма много семки, да бъдат като гъба, така лекички, но лъскави и стегнати. Да. Okay. На тези патладжани се спрях, български производител, 3 лева за килограм, много хубави. И така, тръгваме си от пазара, всичко, което си бях наумила да си купя. Взехме си бамята, една много голяма турба, ето я, с чушки. Взехме патладжана и домати от тези, които са, ще ви ги покажа вкъщи. Рома за бамята ще ги използвам за бурканчетата. Малкия вече е нетърпелив, така че потегляме към вкъщи. И така, патладжаните вече съм си ги измила. Виждате, хубави, лъскави патладжани избрахме на пазара. Ще почистя дръжките. Само ето така от зелената част, за да може да си остане патладжана цял, после ще видите по-лесно ще се обели. И също така на няколко места го надупчваме, за да не гърми в фурната. Така или иначе ще се изцапа доста фурната. Чушките, които са 3 кг, както знаете, в описанието на видеото ще ви напиша всички количества на продуктите. Турбичката използвам от патладжаните и направо в нея ще слагам семките и дръжките. Както ви е най-удобно, така си ги почистете. Остават вътре винаги, дори да използвате онзи инструмент за почистване, пак трябва да се бърка вътре, така че кой както му е по-лесно. За мен е най-лесно с ножа. Вижте колко са хубави, дебели и сочни чушките. Слагам ги в тавата, заедно с патладжаните. Ще използвам и двете тави на фурната, така на два реда ще ги сложа. Слагам първо едната на 220 градуса с вентилатор. И сега слагам и втората тава. Виждате, едната вече са започнали да се запичат. Ще ми е нужно около 40 минути. На 20-та минута някъде ги обръщам. Виждате, отгоре са се запекли много хубаво. Междувременно лекичко свалих тавата надолу и ги обръщаме ето така на 2-3 страни, както прецените. Въпросът е да се изпекат от всички страни. Тези в долната тава, понеже са много близо до долния релтан, виждате, пък от долната страна първо се запичат и тя ги завъртам. И ето, горната тава вече ми е готова след около 40 минути. Вадя ги и ще ги сложа в купа или тенджера, в някакъв съд, който да може да затворите отгоре, било с турбичка, с капак, с каквото ви е под ръка и най-удобно. А патладжана е така, в една турбичка го завързвам, за да може и той да се запари. На купата отгоре слагам фолио и след като съм сложила и втората тава, 15-20 минутки изчакваме, за да може, когато се задушат по този начин, ще се обелят много по-лесно чушките. Също така трябва да се белят и докато са още топли. Ох,
така. Вижте колко хубаво се обели. Моите са още доста горещи, така че ще трябва да поизчакам още мъничко, но не изчаквайте прекалено много, за да не изстинат прекалено много, защото пак ще ви е малко по-трудно да се обелят. След като съм си ги обелила, ги разтварям и отвътре, за да мога да махна семките изцяло. Тук отстрани се отделя течност, която след това ще видите, ще се опитаме да изцедим максимално, за да може да не изваряваме прекалено дълго време. И сега ще си обелям и патлъджаните. Ако патлъджаните не може да си ги обелите добре, бихте могли да ги разрежете наполовина и с една лъжица просто да оберете вътрешността, както ви е по-лесно и по-бързо. Въпросът е да получим един хубав краен продукт с хубави продукти и за колкото се може, разбира се, по-практично време, защото времето е най-ценният ресурс, с който разполагаме. Сега ще използвам блендер. Обичайно айварът се прави с такава машинка за мелене на кайма. Аз такава нямам, така че използвам блендера, като ще ги направим едро смляни. Патлъджаните първо ще ги смеля на няколко пъти, даже на доста пъти мога да кажа, защото купата на блендера ми е малка. Завъртам буквално 3-4 пъти, моят блендер е доста мощен и ето виждате какво получаваме като консистенция. Показвам ви така едро с парченца. Патлъджаните по принцип много бързо се мелят, стават като на каша, но е много важно чушките да ни бъдат на парченца. Започвам да ги меля и тях, като както ви показах течността. Ето така с ръце, може би не се вижда добре. Ето така с ръце я отделяме максимално и мелим чушките да бъдат едро смляни. Вече вие си преценете, отваряйте, мелете още един-два пъти, пак отваряйте да видите, за да имаме наистина труда, който ще вложим е много, така че ето вижте така трябва да изглежда. Бъдете внимателни в този процес, за да получите един хубав резултат. След като съм смляла всичко, в една тенджера на котлона, загрявам така на висока степен, на 7 съм пуснала, след като се загрее тенджерата, слагаме олиото. Винаги първо загрявате съда и след това наливате мазнината. Слагаме си, да не е прекалено да пръщи, да отиде чак на тавана. Но все пак виждате, че започва веднага да се запържва, така че започваме да бъркаме и започва голямото бъркане. Ще трябва, докато се извари цялата вода от чушките, докато хубаво се хомогенизира сместа, ще ни отнеме около 20-30 минутки. Пак зависи какви са ви чушките, колко добре сте ги изцедили. Може да ги сложите на някаква решетка да се изцедят, докато ги белите. Но все пак поне 20 до 30 минутки ще трябва. Ето така като бъркате, виждате как започва да се променя цвета. Патлъджана започва да поема от цвета на чушките и след 20 минутки овкусявам с сол около една супена лъжица и половина и една супена лъжица с оцет, без значение какъв, червен, винен, ябълков, няма значение, една лъжица оцет, който така малко да придаде аромат. Солта, разбира се, е на вкус, но смятам, че това количество е достатъчно и продължаваме да бъркаме още 10 минутки, за да получим ето това. Такава е консистенцията, виждате, едра и какъв хубав, леко оранжевеещ цвят получаваме. Айварът е готов като количество. Аз приготвих малка доза. Тази рецепта, която имам, е с 30 кг чушки, но както видяхте, аз направих само 3. Напълвам, докато още е врящ. Котлона ми е спрян, но тенджерата не я махам от котлона. По този начин мога да напълня бурканите, да ги затворя, да ги обърна и те ще се вакуумират. Но ако приготвяте голяма доза, ще трябва бурканите след това да ги стерилизирате за 10 минути, за да бъдете сигурни в успех на това, което сме приготвили. Това е рецептата днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за моя канал и коментирайте видеото ми. Докато бурканите се охладят, ще ги завия с кърпа.